Здравейте, вие сте с подкаста Зеленото изкуство на Варна. Ние сме Искра и Крум Сотирови от Първо орхидейно общество и благодарим на Фонд Култура към община Варна, който направи възможно и подкрепи нашия проект, а именно това е първото говорене за градини, за зелено изкуство, за цветята в изкуството и за всичко, което ние самите можем да привнесем към тази зелена тема. Аз искам много да благодаря на нашите домакини от Switch Coworking във Варна. Едно прекрасно място за млади хора, много просторно, много светло, където има и подкаст студио и ние тук се чувстваме наистина много добре. Също така искам да благодаря на нашия скъп учител по киокушин карате и голям приятел Валентин Георгиев, който също ни даде спокойствие и увереност не само да създадем първо орхидейно общество преди 10 години, да развиваме обществото, този уникален за България проект, но и сега да си направим нашия подкаст. Това е една много модерна форма, която не знам защо хората толкова много харесват. Но ето, че имаме възможност да говорим за прекрасните места във Варна, Морска градина, Антон Новак и създателите на Зеления облик на Варна. Искам също така да благодаря на едни партньори, които ни следват през годините. Това са нашите скъпи приятели от медията Moreto.net, една много честна и много чиста варненска медия, която през последните години продължава да държи на своите принципи и е изключително положително настроена към нашата работа. И също така на арт-салона на Радио Варна, нашето постоянно място, където сме провеждали десетки лекции, ателиета, работилници, сесии по арт-терапия и всички уникални събития на Първо орхидейно общество. Много сме им благодарни за хубавото топло отношение и отзивчивостта. Те ще бъдат наши домакини на някои от събитията, посветени на 10-та годишнина на Първо орхидейно общество. Започнахме да говорим за Антон Ян Новак, този невероятен човек, който изгражда зеления облик на Варна със своя талант, със своите познания и със своя неимоверен труд. Аз исках да те попитам, не стигна време в предния епизод, кажи, кои са ти на тебе любимите места в Морската градина? Ние сме едни хора вече на години. Можем да разказваме спомени преди 50 години как е изглеждала Морската градина. Толкова много. Като едни индианци под чергата, да кажем как беше. Кои са ти любимите места в Морската градина и защо? Ами аз в Морската градина често ходя и имам две любими кътчета. Едното е точно под Пантеона, в посока към морето. Там има едни дървета и има, ако щеш вярва, и понякога, всяка пролет там цъфтят диви орхидеи. Аз обичам като отида в Морската градина да си разпъна хамака и да си легна на хамак и просто да си лежа там, защото там има много дървета, които са достатъчно близко, за да са подходящи за хамак. Другото ми любимо кътче е в посока към Делфинариума. Там има една алея, където може да се спортува, но също има множество дървета, които са много приятни, хвърлят много приятна шарена сянка. И обичам точно това да правя. Разбира се, в Морската градина човек може да прави много неща. Може да спортува, може просто да се разхожда. Да слуша концерти на сцена Раковина. Да, може да кара кънки, може да кара скейтборд, за тези, които не знаят какво е кънки. И може също така просто да седне на една пейка и да се свие някъде на някое по-уединено място. Може да извади цигулката и да сложи една шапка и да засвири. И може да мине с затворени очи по мостчето на желанията, което наскоро го смениха. Трябва да кажа, че е много сполучливо новото мостче, трябваше да бъде сменено. И този прекрасен алпинеум, благодаря на нашия познат художник Живко Дончев, който пресъздаде козела, защото този козел е любим на поколения варненци и той трябваше да си заеме отново място там.
нека да се върнем към фигурата на Антон Ян Новак. Ние, вървейки по алеите, едва ли си даваме сметка, че голяма част от храстите и дърветата, които виждаме днес в Морската градина, изобщо ги е нямало във Варна. Дори тези диви рошкови, които цъфтят в розово, кривото дърво и някакви такива растения, ние не си даваме сметка, че те... Дори конските кестени. Ние не си представяме Варна без конски кестени. А всъщност това е човека, който ги избира тези дървета с едни каруци, ги донася. Вие можете да си представите какъв път е това от Странджа или от Преславския край да донесеш дървета, които да ги засадиш. Кажи ти какво мислиш за как виждаш като градинар видовото многообразие на Морската градина? Съвсем накратко ще разкажа една кратка история. Преди много години аз отидах в Одеса и отидах естествено в ботаническата градина на Одеса и там си взехме екскурзовод, която каза: аз сега ще ви заведа на нещо невероятно да видите. И тук има конски кестен. И ние бяхме шокирани. Конски кестен. Нашата градина е пълна с конски кестени. И тя погледна към нас и каза: о, вие сте от Варна, вие сте късметли, там имате такъв подходящ климат. Ние тук такива усилия полагаме за този конски кестен. Всъщност, разнообразието на градината във Варна е толкова голямо, че аз един ден зададах на чичо ми въпрос: как е възможно, аз съм бил на много места по света и където и да отида, винаги ми прави впечатление, че видовото разнообразие е много малко. Има различни растения от тези във Варна, но те са много малко на брой като видове. И чичо ми каза: във Варна климата е просто смесен от две зони и по тая причина могат да се отглеждат много повече видове. Но всъщност приноса за това видово разнообразие е точно на Антон Новак. Защото той е донесъл, освен от различни части на България подходящите видове и ги е смесил във Варна, той е донесъл видове и от други части на света, които имат сходен климат с варненския. И бих казал, че изключително малко растения, които той е донесъл, не са оцелели заради климата. Едно от растенията, които не е оцеляло, е бугенвилията. Бугенвилията изисква много по-топъл климат и зимите тук са непоносими за нея. Но той е донесъл тези растения, за които ти говори по-рано, като фонтани, които изглеждат. Това е въпросното растение Агаве американа, от което се прави текилата. Как може всички да не знаят, че това е растение за правене на текила? Те ги унищожиха малко, да ти кажа. Аз не съм направил виждал някоя друга текила, сигурно. Като казваме за екзотичните видове, аз имам подозрения, това не мога да го потвърдя, но че първите гинко билоби, те се намират като се тръгне към детския кът. Те са 4 гинко билоби. Именно той ги внася в България благодарение на своите приятелства. Те са с много интересни ветрилоподобни листа. Даже има една статуя на едно от кръстовищата във Варна с едни листа гинко билоба, която ужасно много ми харесва. От една цветна ламарина са изрязани. Бях намерила името на автора, много ми харесват. И че той внася гинко билоба. Само една скоба да отворя за гинко билоба. Значи, по времето на братя Шкорпил е било много популярно да се изследват праисторически времена. И гинко билобата и още едно растение, той ги е донесъл, защото това са така наречените живи изкопаеми. Това е едно антично дърво, което се смята, че е растяло по времето на динозаврите. И то не случайно е донесено, защото този вид е много, много античен и много примитивен. Да. Обаче в днешно време, ако той искаше да посади някое екзотично дърво, щяха да го натоварят с такси, да влезе в едни регулации, да го обвинят, че сега има един много странен аргумент на еколозите, който, разбира се, трябва да се дискутира, че като внасяме растения от други държави, ние внасяме и вредителите. И да ти кажа, ти мислиш ли, че ако Новак живееше в днешно време, щеше да може да внесе толкова много растения отвънка? Кратък отговор: ако Новак живееше в наше време, нямаше да има морска градина. И това не го казвам от някаква горчевина или от някакво... Фактът е такъв.
всичко е толкова тежко регулирано, не е въпрос на пари, не е въпрос на средства. Абсолютно много от дърветата са обвинени в това, че са инвазивни видове. Инвазивни означава, че растат като плевели. Много от растенията, които градинарите носят, защото се растат при всякакви климати, се смятат за плевелни дървета. Много от дърветата не се познават каква е стойността като билки и като храна. Не се познават, но много от това видово разнообразие стъпва по мазолите на вносителите на храна, на производителите на храна. И най-големия монополист е държавата Холандия, която вече се казва Нидерландия. Защото за да се запазят интересите на Нидерландия се забранява абсолютно всякакъв обмен на растения от абсолютно всякакви държави по абсолютно всякакъв повод. И всичките тези регулации, свързани с опазване в кавички на видовете в дивата природа, водят само до унищожаване на видове в дивата природа и унищожаване на видовете в колекциите. И заместването с хибридни видове, мен това страшно много ме възмущава, изключително много ме възмущава, защото сега вие можете да видите цели лехи и стотици лалета хибридизирани, шарени, набръчкани и така нататък, а пък ако трябва, дори бабите на пазара вече не продават хубавите градински лалета, зюмбюли, иглики, дори и те не продават. Всичко е нидерландска конфекция и мен това много ме възмущава. Аз когато изучавах какви видове точно е внесъл Новак, например пауловния, във Варна е нямало пауловния, можеш ли да си представиш това дърво, което цъфти с тези огромни лилави цветове? За тези, които не знаят, пауловнията е императорското дърво на императора на Япония. Различните семейства в Япония имат различно цвете като техен герб. Пауловнията е цветето на императорското семейство. И това дърво е уникално по много причини. Най-важното за пауловнията е, че тя расте изключително бързо. И е имало традиция в Япония, когато се роди момиченце, се засажда пауловния, защото до 16-та и година дървото е толкова голямо, че то може да бъде отсечено и от него да бъде направен съндъка за нейния чиз. Но пауловнията, така както е великолепна, красива и толкова ценна, в момента се смята за плевелно дърво и ако Новак живееше днес, нямаше да може да го внесе. Другото, което е много интересен факт за пауловнията е, че семенцата на пауловнията са увити с един много интересен пух. И преди години, когато не е имало пластмаси и стиропори и такива материали за опаковане, китайският порцелан е бил опакован в семена от пауловния. Защото те са пухкави и са запазвали и цели съндъци са били натъпкани с тези мекички семенца, за да предпазват порцелана. Но пауловнията е и много ароматно дърво също така, с много красиви цветове. Да, те сега в последно време засадиха едни сакури, точно там, където е Природонаучния музей. Сега видях, че по другата алея са ги насадили така на около метър и половина. Може би хората, които са садили тия сакури, не знаят, че сакурата може да стане така наречената японска вишна, може да стане с такъв ствол. Аз не знам защо са насадени на метър-два, но има засаждане ново на дървета. Всъщност Новак е донесъл сакури. Значи, негова е била идеята да донесе сакури, защото, както казах, в градината трябва да има интересни неща. И другото, което е важно, е, че през различните моменти на годината градината трябва да изглежда по различен начин, за да приканва хората да ходят на различни места, а не да посещават едни същи кътчета. Сакурите цъфтят изключително красиво и в Япония има традиция хората да ходят и да наблюдават цъфтежа на сакура. Да. Те затова се засаждат под формата на авеню, под формата на улица, за да могат когато са нацъфтели, човек да може да върви между два реда сакури. Това е хубава инициатива. Сакурите естествено са от Холандия, някакви холандски сакури. И ще видим колко ще оцелеят. Предполагам, че ще оцелеят 10 на 15 години, което пак е нещо. Да.
Сега някои растения, които ние много сме свикнали с тях и смятаме за нещо съвсем обичайно, като например лавандулата. Всъщност не е имало лавандула в България. Лавандулата е донесена от Франция. Отново от Новак. За нас това е нещо съвсем обичайно, но... Направо банално, да. Съвсем банално, но ако не беше Новак да донесе тази... понеже лавандулата е една емблематичен аромат за Франция. Да. И той по този начин, като носи всичките тези растения от различните държави, той носи диаманта от всяка една държава и я донася тук във Варна. Донася тук в Морската градина, така че ние няма нужда да пътуваме по света, ние можем да видим най-хубавото от Франция, най-хубавото от Япония, най-хубавото от Китай, ако щете. Много от дърветата имат интересни форми, например така нареченото тюлпаново дърво. Тюлпан влязло е през немски, през френския език, означава лале. Да. Защото цветовете на това дърво изглеждат като лаленца. Новак ги е подбирал точно заради тези им характеристики, за да предизвика интереса на хората към растенията. И само тук си направих кратък лист на градините и парковете, които е оформил във Варна. Това е парка около катедралния храм Успение Богородично, около църквата Света Петка, много любимо и хубаво място, парка при Арменското училище, парка при църквата Свети Николай, Ботевата градинка и много други. И този невероятен човек, който все пак дават му един дом в Морската градина, където той да живее, като признателност. 1937 година става нещо, сдърпват се с общинарите и го изгонват от тази къща и го оставят без пенсия. И този човек, който 42 години е създавал, значи той толкова методично, значи първо прави така, това са безкрайно много прошения, бюрокрация, документи, архива се пази и в Държавния архив, и в ресурса на регионална библиотека можете да прочетете как той се моли да се внесат толкова броя, толкова вида. Чак 35-та година започва поливането на парковите растения с водоснабдяване. До тогава всичко е ставало с каруци. Той е човека, който прави осветления по алеите, за да могат хората при вечер, лятото, градината да има хубав, облагороден вид. И този човек след 42 години всеотдайна дейност бива изгонен и оставен без пенсия. И той даже пише едно писмо до Народното събрание: дойдох да положа всичките си знания и енергия в полза на България, която много обичам. Той от 1934 година е български гражданин. И най-накрая му отпускат една малка пенсия за кратко и той умира на 7 януари 1945 година. Цялото му семейство, рода Новак, живеят във Варна. Да, няма между тях градинари, но какво да направим сега? Всеки си избира своя път в живота. Внуци, правнуци, праправнуци. Има фондация на негово име, която в момента се бори тази къща, която е била дадена в Морската градина, да стане музей. Може да бъде направено нещо много хубаво, което отпрете с паркова част, там отново да се продават растения, да има такива градинарски събития. И в момента върви една борба тази къща да бъде реставрирана, за да стане една нова варненска забележителност. Искам да кажа, че и най-големите туристически атракции, които в момента са пирони в масовия туризъм, като Рим, като Истанбул, като кажи един голям град в Европа, всеки се старае, дори и туристите да са идвали 3-4 пъти в този град, постоянно да създава нови забележителности. И ти дори да си идвал 10 пъти в този град, да откриваш нещо ново. Къщата на Антон Ян Новак може да се превърне в новата варненска забележителност. Между другото, за много малко пари. Да. И с много хубава дейност. Той има своя паметник. Това е едно от щастливите суичове в историята на Варна. Не знам, спомняш ли си, като бяхме деца в началото на детския кът, имаше един паметник на Ленин срещу Икономическия университет. На това място, това е много сполучливо решение.
скулптора професор Пламен Братоев е направил един паметник на Антон Ян Новак. Той е от розов мрамор, с съвсем малко бронзови листа и с паметник. един релеф. И на мен страшно ми харесва, защото не е бъбрив, не е буквален. Това е просто наистина един поклон към този човек. Ти как виждаш развитието на морската градина? Според тебе как правилно трябва да се развие този най-страхотен Варненски парк? Според мен две неща могат да бъдат направени, които не виждам причината защо не се правят. Първото е, че всяка една култивирана градина, която е с цел естетика, трябва да има много изкуство в нея. И като говоря за изкуство, говоря за скулптури по-специално. Такова изкуство, което да е трайно и да удържа на елементите на времето. В морската градина от време на време се рисуват с бои по пътеките зрителни измами, което е великолепно и прекрасно, но те са нетрайни. В един парк трябва да има човешка намеса. Трябва да се вижда, че това е нарочно, че е направено от човека. Това не е консервационна ерия, където всичко да е оставено диво и вълците да душат лисиците. Трябва да има много изкуство. Другото, което аз не разбирам защо не се прави, няма никакъв проблем в един декоративен парк да се сложат и плодни дървета. Плодните дървета, освен че са декоративни, като самите плодове имат декоративна стойност, предполагам, че те ще бъдат обрани и така нататък. Това не е важно. Те цъфтят много красиво. И в един парк би било добре вместо всеки път да се презасаждат теменушките с лалетата с теменушки и теменушките с лалета. Е хубаво да има дървета, които естествено си цъфтят. И в нашия парк има основно бадеми и сливи, които цъфтят през пролетта. Вярно е за тези сакури, за които говорихме по-рано, но нищо не пречи да се сложат и други ябълкови дървета, за да могат децата на следващото поколение да видят как изглежда ябълка, да видят как изглежда круша. Че тя не се намира в супермаркета на промоция? Тя се намира в супермаркета на промоция, естествено. Да, така че и дори не само дървета, трябва да има и други растения, които се култивират за храна. Защото тези растения, които той е внесъл, те малко или много са хранителни. Той е внесъл опунция. На опунцията си, това е вид кактус, който удържа на нашето студено време. Той е много инвазивен. Той изобщо не е много инвазивен. Той расте изключително бавно, плодовете му стават за ядене и са много, много ароматни. Дивия рушков, за който говорихме. Аз съвсем наскоро четах нашата мила майка в последните си години. Писателката Мария Долъпчева. Да, беше написала едно съвсем честно есе за нейното детство. И тя там просто, между другото, споменава, че благодарение на Дивия рушков по време на гладните години много хора са оцелели. Защото шушулките на това дърво могат да се ядат. Сега на Дивия рушков се гледа като на един плевел, гледа се като на един инвазивен вид, който гледаме само да се отървем от него. А смятаме, че никога няма да има гладни години от тук нататъка. И много други растения са на пръв поглед. Агавето, за което казах по-рано, агавето е едно изключително полезно растение. Знам, че приносът за правенето на текила е огромен, но агавето се използва за производството на влакна. От него и не само има захарен сироп, който е подходящ за диабетици. Абсолютно. Да. Тези растения, те не са внесени просто защото искаме да имаме растение, което изглежда като фонтан. Те са направени с образователна цел. Новак е образовал. Простите българи, които са знаели само домати и пипер и евентуално картофи. И пепинерското дружество, което спира дейността си след Първата световна война, защото функциите му били иззети от градската управа, всъщност аз си спомням в моето детство, че пепинерското дружество все още действаше и благодарение на пепинерското дружество ние в наши дни се радваме на плода киви.
който киви преди 80-та година беше абсолютно 100% непознат в Варна и в България. Да, хората можеха да си купят избрани хубави видове дръвчета, храсти, независимо декоративни или плодни. И това беше един много хубаво място, откъдето човек може да се снабди с тези неща. Всичко това, което казваш, аз трябва да призная, че в Уикипедия има един много добре написан, тъй като аз проучих доста информационни източници, посветени на Новак и на Морската градина. И в Уикипедия има един доста съвестно написан текст, много така компетентно и хубаво написан. За съжаление, автора там е неизвестен, нали? И там се казва и се подчертава, че всъщност по нашето Черноморие има само 3 парка, които са ботанически градини и има широко представяне на видове. Това, разбира се, градината в Балчик, около двореца Балчик, екопарка на Свети Константин и Елена, който е градина на БАН? Не, на Софийски университет. На Софийски университет, хубаво място наистина, и Морската градина, която е за общо ползване. Между другото... Извинявай, че те прекъсвам, но Морската градина не се смята за ботаническа градина. Да, ти когато го каза, аз се очудих. Значи в Аспарухово има градина, която е на БАН и която е ботаническа градина. Сега, аз казах, че е ботаническа градина, защото по дефиницията на ботаническа градина това е едно пространство, което служи с образователна, научна и развлекателна цел. По времето на Новак тя е била използвана точно за тези 3 цели. Нали? Той е изследвал дали тези видове, които ще внесе, ще се развият. Те са правили безплатни курсове по градинарство в тази градина. И естествено е имало забавление в тази градина. В наши дни тази функция вече е отнета. Защото там не се публикуват документи, подписани от някакви големи светила и така нататък. Де-факто градината в момента не е ботаническа, нали? Да, това е заради сложната собственост. Това е тема за един отделен разговор. Всеки дърпа държава, община. Има страшно много частни интереси, както знаеш. Има хора, за които е много голяма чест и голяма гордост да си изплескат вилата насред Морската градина и те се чувстват добре. Аз само искам да кажа като варненка, че едни имоти, частни вили и ресторанти водят до 2 неща. Първо, до постоянен приток на автомобили, които трябва да ги снабдяват, и до производство на боклук. Това са 2 функции на сгради в Морската градина. В зората на Морската градина и през нейните златни времена, 30-те години смятам, 20-30-те години, Морската градина е била изключителен парк, социален парк, където наистина е имало прекрасни забавления, имало е балове, където украсени с цветя файтони са дефилирали, и нека да не забравяме един важен исторически факт, че от тук води началото си един от най-старите музикални фестивали в Европа, музикалните тържества, които днес са известни като Варненско лято, където изключително прославени в Европа музиканти са дошли, за да внесат култура и точно в Морската градина на един дървен павилион да пеят и да забавляват туристите. И с това ние не можехме. Аз мислех, че само една серия ще направим за Морската градина. Искам много да говорим още за това как Варна от един ориенталски град, благодарение на своята градина и на своите зелени майстори и своите граждани, става европейски град. Така че ще продължим. Абонирайте се за нашия YouTube канал и гледайте нашия подкаст, защото ще чуете наистина ценни неща.